Мишлето ще ни покаже пътя на зрънцето до питката. Ето тези зрънца стават питка. Интересно ли ти е как става това? Да. Какво те? Мишлето се е разхождало в една поляна и там намерило едно такова стръкче и започнало да играе с него. Ето така с ръчички. Малко ми и видял, че виждаш ли едни неща падат? Да. Семчици, зрънца. Ето пробвай с ръчички да събереш зрънца. И мишлето събрало всички зрънца и решило да ги посади. Не. Той ги посадило навънка в пръста. Обаче ние вкъщи можем да си ги посадим в едно ето такова тампонче, за да могат да покълнат. Сега ще ти покажа. Ето така, върху тампончето трябва да си сложим семенца. Семенцата е хубаво да ги натиснем 8-12 часа, може и малко повече, преди поставянето в тампончето. Вземи си водичка и напояваш хубаво. Точно така. Сега слагаш това като капаче отгоре. Да. Взимаш си още водичка. И отгоре слагаш хубаво да се напои. И сега трябва да го оставим на светло. И всеки ден ще се грижим то да е мокричко. В истинският живот мишлетата нямат тампончета. Има си поляна навън. И когато мишлето посадило зрънцата в земята, тях, ето тук са ни семенцата, така изглеждат, тях ги е греело слънцето, някои дни превалявало дъжд, така ги държало влажнички и те имали възможност да покълнат. Това се нарича покълване. Ето това. От нашите зрънца ще излезе листенце, зелено листенце. Ето ли? Да. Ако се грижим добре за тях и всеки ден си напояваме тампончето с водичка, от зрънцата ще излязат зелени листенца. Да. И така направило мишлето. Посадило ги, пекло ги слънце, валяло ги дъжд и те покълнали. След това минало време и пораснала пшеница. Това на кое ти прилича? Не. Ето е нашата пшеница. Ето така, точно. Пшеницата в началото била зелена, като тревичка се едно виждаме. Но после колкото повече слънцето е грело, се превърнала в това. Тези семчици, мишлето ги събрало и ги занесло в мелницата. Ето така, хоп, и занесло зрънцата в мелницата. Това се казва мелница. Да. В мелницата знаеш ли какво става? Не. Зрънцата се смилят и става... Те са кука ли? Вътре са семенцата в тази сграда и се смилят и става... Може директно ще донеса брашно. Да. Ето тези зрънца, като се смлят, стават брашно. Да. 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 Чакай, ще стигнем и до там. И сега, чакай само да видим. Още много мъничко не остана. Така, ето. Зрънцата отишли в мелницата и след това станали на брашно. Брашното мишлето е използвало, за да направи питка. Да. Искаш ли ние сега заедно да направим питка?
Мириса. Ето, а после ще продължим с играта. За да може да направим и ние питка като мишлето. Ако пейвуи пика. Да, ами аз за това исках да ти разкажа цялата приказка. Лейдеко. Ето, давам ти мишлето, за да видим. Хоп. Ето, след като направило брашното, с брашното замесило питка и я пъхнало в пещта. Пекла се, пекла се, пекла се и след това станала готова. Искаш ли нашата питка да я направим същата като тази? Да. Хайде да се захващаме за работа. Ще ти трябва купа. Ще ти трябва мляко, сода. Аз капяй пика кайна. Хайде! В една чайна чаша кисело мляко слагаме щипка сода. Ще можеш ли сами или да ти помогна? Ладно. Ето толкова. Точно така. И сега с тази лъжичка бъркай киселото мляко. Бъркаме, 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 докато шупне. Давай, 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 давай. Бъркай хубаво. Това значи, че киселото мляко трябва да почне да се надига нагоре и да става на едни балончета. Ето виж. Почне ли са да се получават балончетата? Виждаш ли? Ето, пук. Киселото мляко си го изсипваш в купата. Да. Може и да станеш, ако ще ти е по-удобно прав. Точно така. Хоп. Излей. Супер. Сега може да си оставиш така лъжичката, да, и това да го разбъркаш. Да, мамо, точно така. Като замесим питката, я слагаме във фурната и ще стане готова. Да. Тако те пяли. Мишлето така прави, да, ето. И пъти ни пяем те. Слага я във фурната или пещта при него. Пъти. После става питка, да, после като го замесим. Ама не имаме коламка. Те кукубака. Да, по-голяма е. Да. Ще започна да бъркам вече. И пъти аз гледам кава. Мамо, ти пива и пука. Да спра? Да. Добре. Мой казвам какава много. Добре. И пъти пак пукай. Добре. Пукай. Yes, шеф. Ти капи. Капял кава и тенга. Мачкаме, мачкаме, мачкаме. Край тя е пъти гори. О, много добре се справиш. Браво. А ти кажи. Ако искаш малко, мога да ти помогна и после да продължиш. Каш лака. Ами да, можеш. Супер се справиш. Браво. Нося ти тавичката след малко. Леда. Кажи. Ето е питката на мишлето. Е така трябва да направим кръгличка и да се режем отгоре, за да стане същата като неговата. И ако те мои мамо. Да, мамо. И разбра ли сега как от едно зрънце, ето такова зрънце, накрая става цяла питка. Кава ли? Да. Цяла. От зрънцето покълва, става пшеница, после тези семенца ги смиляме, става брашно и с брашното правим Пика. питка.
точно така. Ама още не е гола. Още не е готова. О, почти стана, браво. Да, Много добре да, си не справи, е. момчето. Малко само трябва да ти помогна и сме готови. Не. Добре? Е, Мачкай. смака. Добре, мачкай. И после правим кола, како теко. Като на мишлето, да. Мачкаме, После правим голама. Голяма, добре. Кава. Да. Още не е кола. Добре, Мани. Опа. Пам. Я да... Мале, браво. Каме Искам да го пипна. Еха, личи мекичко тесто. Така. Не, вземи си питката и я сложи в тавата сега. Да. И сега, ето я намишлете питката. Ето така трябва да изрежеш и твоята. Една лентичка, втора лентичка и една така и една така. Да. Супер! Ето. И сега я слагаме във фурната. Сега се отиваш с питката. Към фурната. Сега ето тук пъхаме пшеницата. Ето да. В тези дъбчици, маме. Ето тук долу при пшеницата. Да, там е пшеницата. Точно така. Ето една по-лесна ще бъде. Трябва да ги обърнем с лицето надолу. Отварям това и това. Мой ред е, чакай. Не, ти. Успях. 2 хляба. Сложи хлябовете в капака. Точно така. Пъхаме ги. Сега е твой ред. Така и кое още? Какво е това? Пшеница. А това е брашно. Значи не позна. Продължаваме мой ред. Аз отварям семенца и брашно. Още някъде май имаше брашно. Я да видим. Може да местим и мишлето, така като познаем. Здравейте, господине. Харесаха ли ви игрите с мишлето? Кое най-много ви хареса? Всички игри? Да. Значи ви хареса да играете с сензорния капак, да взимате семчиците от пшеницата. Хареса ли ви да готвите? Да. И вие сега питка ли правите? Да. А тя къде е? Кумака. Значи май трябва да я проверим. Хайде. Ето ти бъде. Още не е готова, трябва и още време. Виждаш ли? Вау! Кажи му. Искаш ли ето така? Хубава стана питката на Дейв. Искам кая на тати. На тати? Какво е това, бе? Питка. Питка? Да. И кой отгоре на питката? Кой отгоре на питката? Ека. Не. Ей! Дай да разкажем на тати как направихме тази питка. Ей. Чепи. Оп. Содена питка, моя. Пуши. Содена питка, моя. Да, така се казва. О, тя пари още, бе, тати? Да. Малко. Истина ли?
Хрупка. Как се е получил? Вкъсно ли е станало? Мишлето. Ням. По-вкусна ли е нашата питка от негова? Ти мишле не прилича на някого. Да? Май на теб не прилича.